Плюс-минус започва. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Гостува ни Красимир Богданов, народен представител от ВМРО. Добре дошли, господин Богданов. Добре, заварил, господин Илиев. Вече половин месец законотворците творите закони и давате предложения. Става действително интересно в парламента и започваме подред. Така, може би най-скорошните и любопитни предложения. Едно оттегляне на такова предложение ми се ще да изкоментираме в началото на патриотите за таван на субсидията за партиите. Не ФСБ по-конкретно, но заедно. Вие играете заедно. Вие сте партньори. Трябваше тавана да бъде на 6 милиона годишно за партия. Има и таван за физически лица до 10 000 лева. В един момент внася се предложението, след това се оттегля. Какво го налага това оттегляне? Защото от опозицията веднага казаха договорки някакви. Първо, няма договорки. Предложението беше внесено в края на 2019 година, буквално последните работни дни на парламента тогава. Забави се неговото гледане поради извънредното положение и липсата на работа на Народното събрание. Но това, което на коалиционен съвет обсъдихме с нашите партньори, беше, че такъв въпрос, който е важен за цялата политическа система, трябва да бъде консенсусен и трябва да бъде взето мнението на всички участници в политическия процес. Затова и се съгласихме да оттеглим нашето предложение, да бъде съставена работна група, която да обсъди всички възможни варианти и предложения в тази посок. Иначе ние винаги сме били за това да има таван на субсидията. Смятаме, че средствата, които държавата дава за политическите партии, трябва да бъдат за политическа дейност, не трябва да бъдат в банки, не трябва да бъдат насочени към закупуване на коли, имоти или други придобивки, които нямат нищо общо с политиката. И затова така продължаваме да настояваме за държавна субсидия, за таван на субсидиите, за забрана на физически и юридически лица, еднолични търговци да финансират политическите партии и да бъдат поставени абсолютно всички участия в политическия процес на равни начала и да имат равни възможности като старт. Само че така формулирано, господин Бонов, предложението най-много удреше големите, де-факто ГЕРБ и БСП. Вие сега, като го изтегляте предложението, ще го внасяте ли пак или то вече приключва от политическата сцена и изчезва? Не, това искам да кажа, че ние държиме на нашите предложения и те ще бъдат коментирани в рамките на парламентарните групи и ще бъде търсен консенсус за един вариант, който да бъде значим, да бъде сериозен и да бъде работещ. Ние, ако бяхме останали при сегашния вариант и не получиме подкрепа от двете големи парламентарни формации, всъщност нямаше да успеем да реализираме нашата идея. С това смятам, да, че по-разумният подход е този. Партньори от ГЕРБ да не са казали, ами тогава да се върнем на стария вариант с абсолютно почти никакви субсидии, да видим вие как ще се финансирате, вие имахте други идеи, да не стане оттам. Аз не съм чувал да имало такова изказано становище от тяхна страна, но не мисля, че е нормално политическите партии да бъдат финансирани от представители на бизнеса или от чужди държави, фондации и така нататък. Ние работим в крайна сметка с българските граждани и е най-нормално политическите партии да бъдат финансирани от българската данъчна и финансова система. Добре, питам за този диалог вътрешно-коалиционен, защото с това ваше предложение за диференцирано ДДС, което де-факто напредва, видяхме раздори конкретно в ГЕРБ. Вас това притеснява ли ви, че заради някаква икономическа мярка, с която да се помогне на част от бизнеса, може да се стигне до някакво вътрешно-политическо напрежение в коалиционните партньори? Може би е нормално на професионалистите в лицето на министъра на финансите или председателя на бюджетната комисия да има притеснение относно състоянието на финансовото на държавата в резултат на такива мерки. Но, както беше изказано многократно, това е политическо решение и то е обусловено от тежкия удар, който понесе именно туристическия сектор по време на извънредното положение. Говориме за хотели, за ресторантьори, за увеселителни места, обществени заведения и така нататък. Те не работиха през целия период на извънредното положение. Понесоха огромни щети и това е сериозен удар върху българския туризъм. Един от най-печелившите сектори, който формира сериозен процент от брутния вътрешен продукт. Ако не се вземат мерки, ние обричаме не само този сезон, но и следващите години на крах и обричаме тези хора до голяма степен на фалити или на огромни финансови загуби, които ще рефлектират и върху безработицата, и върху
върху социалната система и върху всичко това, което проистича от такава криза. Ви притеснява, че с едната ръка държавата дава като намалява ДДС за ресторантьорите, в следващия момент се вдигат минималните осигурителни прагове, т.е. с другата ръка взема. Все пак, като вносители на такава идея, имате ли коментар в тази посока? Търсиме се пак известен баланс, но трябва да подпомогнем бизнеса, това е очевидно и той именно най-засегнатия. Видяхте, че предложихме и други мерки и ние държахме много на това да бъдат определени суми, които да, под формата на ваучери да бъдат раздадени на българските граждани, които да могат да потребяват туристически продукт. От друга страна... Но не се случи така, както вие го искахте. Не се случи, за съжаление, в рамките на коалицията не успяхме да стигнем до единомислие. И така, крайното решение, знаете, че е за хората, които са били на първа линия в борбата с коронавирус. Само тях засяга това нещо. Опитахме се, всъщност успяхме да внесем едно предложение, което също е много важно за туристическия сектор, така наречените субсидирани пътувания за организирани групи и чартърни полети, които ще посещават България. Заедно с това, по отношение на концесионерите, беше поставена мярката да бъдат намалени минимум на 50% цените на чадърите и шезлонгите. Това са все неща, които са от една страна в подкрепа на бизнеса и туристическия сектор, от друга страна в подкрепа на хората, които ще бъдат там и ще трябва да потребяват този продукт. Вие сте заместник-председател на комисията по околна среда и водите, нали така? Точно така, да. Като говорихме сега за туризъм, на вас как ви изглежда този строеж на плажа Алепу? Това сграда ли е според вас или е някакво укрепително съоръжение? По-скоро на мен ми е интересен вашия коментар от законова гледна точка, като нормотворец. Все още не мога да дам обективна информация. Не сме имали изслушване на министра на околната среда и водите или на официални отговорни лица от регионалното министерство или от екологията, за да мога да кажа какво е точно това по документи като сграда. Мога да кажа личното си мнение. На мен не ми прилича на укрепително съоръжение, прилича ми на сграда, която ще има предназначение да посреща туристи, вероятно. Тип хотел или курортно среща, така ли? Поне на пръв поглед така изглежда, но не бих се ангажирал да кажа документално. Не съм видял строителните разрешения, книжа или какво точно е определено там. Финално затворим пакета за мерки, които икономически трябваше да подкрепят туризма. Политическото измерение беше, някои ви виниха, че сте успяли да принудите да извиете ръцете на вашия коалиционен партньор и да се получи този разлом. Практически министър-председателя трябва да се съобрази с вас, въпреки желанието на най-големите му експерти. Чувствате ли се в такава позиция? Аз не мисля, че тук говорим за извиване на ръце, говорим за нормални коалиционни взаимоотношения. Много пъти наши предложения не са били приемани след провеждане на коалиционни съвети. В други случаи сме успяли да наложим нашето мнение, но това става чрез диалог, както виждате, става публично и няма нищо скрито в този процес. Добре, към едно любопитно предложение на ВМРО, следим, понеже казахме законотворческия процес, 24 май да се нарича Ден на българската. Отбелязваме, подчертаваме българската просвета, писменост и култура и славянски елемент да отпадне. Каква е целта? Аргументите са много и те не са само наша приумица. Те са резултат от изследванията на много български учени. Само да подчертая в началото, че имаме подкрепата на Министерството на образованието и науката, имаме подкрепата на Българската академия на науките за това наше предложение. Историческата истина изисква да кажем, че славянска писменост няма по много причини. Първо, на писмеността, която използваме днес, кирилицата, поне половината от славянските народи не пишат на нея. От друга страна, ако може да говорим за някакъв общо славянски графичен вариант на писменост, това може да бъде само единствено глаголицата, която е сътворена от светите братя Кирил и Методий. Тя отдавна е загубила своите функции, ако не се лъжа, последно 13-14 век е използвана в западно-балканските държави. Днес православните славянски народи пишат на кирилица, но те използват за азбуките собствените си национални наименования. Има българска азбука, руска азбука, сръбска, украинска и така нататък. Тоест, абсолютно некоректен е термин на понятието славянска писменост. Това е българска писменост, това е българска азбука и ние имаме много ясно разчетени понятия, които използваме в езикознанието и в разговорния език. Това, господин Богнов, само за вътрешно българска консумация ли ще или поглеждаме и към Европа и трябва да кажем европейци,
признайте ни, това е българска азбука с всичките ефекти. Примерно северномакедонците, които могат да имат претенции, след това ние политически да им кажем, вие зависите от нас и вече да стане играта по-сложна, защото най-вероятно и така ще се развият. Конкретно за празника 24 май това си е наша вътрешна работа и всяка държава може да реша как ще нарича един свой празник, но пак да се върнем назад в миналото. Кирилицата е сътворена в България по времето на свети княз Борис Михаил, по времето на цар Симеон Велики, от свети Климент Охридски, в чието житие ясно е записано, че той е българин от Мизия, т.е. българин от Северна България. Той е претворил буквите, които е написал свети Константин Философ, в по-разбираем вариант, който нарича на негово име кирилица. Кирилицата е чисто българско творение. Тя е разпространена в резултат на българските културни влияния сред останалите народи, където се използва и днес. Една шеста от земната площ, хората, които живеят там, използват тази писменост, но тази писменост е само и единствено българска писменост. Много неща исторически са абсолютен факт и не мисля, че има спор, че са български. Въпрос е политическото измерение. Не случайно ви попитах за Северна Македония. Ако дипломатически те реагират, какво слагаме ние на масата, поне ВМРО, какво бихте казали? Можем ли да играем картата кандидат членство в Европейския съюз? Пречка от наша страна, да България речем. България трябва да има, разбира се, национално отговорна позиция по членство на Западните Балкани в Европейския съюз. И аз винаги съм пледирал за това, че ние не трябва да отстъпваме от истината и от националните си интереси, независимо какви регионални, глобални или други интереси се защитават в дадения момент. Първо, ние трябва да утвърдим писмеността като българска, независимо от това какви ще бъдат реакциите на други държави. Мисля, че мина времето някой от някъде да нарежда на България или да променя нашата история по начин, по който намери за добре. Ние сме държава членка на Европейския съюз, член на Северноатлантическия пакт, сериозен фактор на Балканите минимум, така че ние трябва да отстояваме своите интереси и да отстояваме това, което е правилно. Минало ли е времето обаче да се съобразяваме с нашите международни партньори в лицето на Европейския съюз? Тук насочвам разговора по-скоро към тази стратегия, която залежава за справяне с проблема покрай интеграцията на ромите, защото битовата престъпност ескалира, всички виждат, но вашата идея залежава, мандата той практически почти изтече. И какво се случва? Да не би да има и други фактори, които трябва да взимаме предвид? Вижте, ние успяхме една част от мерките вече да ги облечем в законодателна форма посредством промени в наказателния кодекс, кодекс за социално осигуряване, също и закона за образованието и мерки, които засягат наши предложения пак за ранната интеграция на деца от уязвими групи, идеята за безплатна детска грижа. Но на парче звучи това, което казвате. Да, точно така звучи на парче. За съжаление, към този момент, като че ли няма политическа воля да бъде приета изцяло концепцията на вице-премиера Каракачанов във варианта, в който е предложена. А това, което е важно, е, че тези мерки могат да бъдат успешни само единствено, когато бъдат приети в тяхната цялост, когато във всички сфери бъде утвърдена тази концепция. Следим с голям интерес, все пак да кажем, вие сте много важна част от мнозинството и виждаме в определени моменти колко е скъпа вашата политическа подкрепа и може би в тая посока имате тежест. Благодаря много за участието. Благодаря. Кратка пауза, след което се връщаме обратно в